лекцията на доцент, аз не мога да отговаря нищо по-съществено. Тя беше толкова подробна и изчерпателна. И затова ще дам няколко данни за малки прошени да, че не бива да го оценяваме. Защото някой казва, то се знае, че давно е в Европа. Това не е вярно. Той навлезе в Европа през септември 2014 година. До сега имаше опити, които бяха предотвратени. До сега вече това е настанен в Европа. Вие ще видите, че веднъж настанил се дадено място, много трудно може да бъде изкоренен. Аз се извинявам на аудиторията, но ще позволя да седна, което не е уважение към вас, разбира се, за да мога да се сменям слайдовете на компютъра. Благодаря. Доцент Петров даде доста изчерпателни данни за работата на Колос и аз бях приготвила също няколко, но виждате, че тук може да се каже това, че в България са установени основно два вируса, които върват свързано, защото може да имаме самостоятелни вирусни инфекции и смесени. В случая се установила при проучването на тези трите. Виждате, това са острия вирусен паралич и вируса на деформираните члени. По принцип, за тези два вируса се знае, че те се пренасят основно с вирала деструктура. Когато няма виротоза, вирусните инфекции протичат единично при отделни пчелни семейства, без да предизвикват масова смъртност. Когато обаче те са инжектирани от вирола директно в теловете на пчелите, тогава може да имаме загиване на цели пчелни семейства и дори пчели. По отношение на музематозата, по проекта на Колос, пак може да видите, че това са първите втория, трети и четвъртия век. Тук показваме на графиката, това са България. Значи, при нас се оказва сравнително ниска степен на инвазия. Това е констатирано, когато говорихме и с други колеги. И, както спомена доцент Петров, музематозата не е основната причина за загуба на пчелни семейства у нас. И тук искам да обърна внимание, че няма вече колапс като термин, като понятие, колапс в пчелите, няма празен синдром на празен кошер, но има загуба на пчели. Възприето е понятието загуба на пчели, които могат да бъдат по различни причини, които, разбира се, тези причини не са единични. Те са много, които се комбинират помежду си и създават именно условия за загиване на пчелните семейства. Значи ние установяваме, вижте, това е по-малко от 1 милион спори на пчела и само в малък брой, значи изследвани 16 проби, в около по-малко от 20% може да кажем, че имаме по-висока инвазия, която е над 1 милион. Същото важи и за другите три. Ето, тук в Виница е още по-малка степента на инвазия с висока степен на паразитяване. Това е благоприятно, тъй като знаете, колкото повече инвазирана една пчела, тя толкова по-кратък живот има, по-малко живее и семейството загива по-бързо. Тук е показано изследването, при което се диференцират двата вида розени. Както може да видите, това са България трите линейки от графиката. Виждате, че ерозема церан е основно в България. След това ще видите, че при наши изследвания тук напред по Националната развъдна асоциация по пчеларство също констатирахме наличие основно на нозема церане. Това говори, че нозема апис намалява, нозема церане е измества от естествения ареал, се оказва, че нозема церане е доста по-вирулентна и по-опасна за пчелното семейство. Така че дори и ниска степен на инвазия може да представлява опасност за нашите пчели.
знам дали се вижда добре, смени се цвета, като сложих на компютъра. Съществува една паневропейска програма. Тая програма кандидатствахме ние като страна членка, но не бяхме одобрени и не ни обясните какви са причините за това. Но аз ще ви дам данните за другите страни. Виждате, участват 17 страни. Направени са 3 прегледа на пчелните семейства в периода есента на 2012 до лятото на 2013 година, като са изследвани 31 832 семейства, 3284 пчелина са посетени 3 пъти, или както казват, 3 визити са направени на тях. Първата визита е есен 2002, втората зимата между 2012 и 2013 и лятото на 2013 година. Всичко 8572 посещения на пчелините са направени, участват 1354 пчеларски инспектори. Констатирана е зимна смъртност, която варира в доста широки граници, виждате от 3,5% до 33,6%, като в 11 страни смъртността е повече от 10%, това важи за повече от северни страни. Най-висока е констатирана смъртност в Белгия 33,6%, а най-ниска в Литва 3,5%. И тук може да видите на картата, че 10 страни, като е бялото, по-малко от 10% имаме в 6 страни и повече от 20% също в 6 страни. Между 10 и 20 имаме в 5 страни. Тоест едно разпределение на смъртността в различни проценти. С червеното оцветяване е дадена високата смъртност, повече от 20%. С жълто-оранжевото е средната смъртност, между 10 и 20%. И с по-бледното оцветяване е смъртността по-малко от 10%. През пчеларския сезон, това е летния сезон, смъртността се движи от 0,3 до 13,6%, като във Франция повече от 10% или съответно 13,6%. В 12 от 17 страни е по-малко от 5%. Между 5 и 10 е в 4 страни. Ето тук може да се види. 13% е максималното и то е в Белгия. И съответно виждате разпределението на отделните проценти в отделните страни. Какво е установено при тези прегледи и при изследванията на пчелите от тези пчелни семейства, които са наблюдавани през тази период? Не е установено нито в една от страните членки, виждате малък кошевен пръвък и кошевена карта. Това е 2013 година, а 2014 вече малкият кошевен пръвък е предал. Американският гнилец е установен в всички проучени страни. В страните Франция и Латвия е над 6%, в 6 страни това е под 3%. За нашата страна може да кажем, че от нашите наблюдения американският гнилец се разпространя приблизително както във Франция и Латвия над 5%. Европейският гнилец е установен в 15 страни много малък процент. В 5 страни се наблюдават само клинични признаци, а във Франция това е повече от 2%. У нас също констатираме ниско разпространение на европейския гнилец. За една година миналата сме имали само 3 проби, изпратени за изследване на европейски гнилец. Монотоза е установена в почти всички страни. В 5 от страните тя е повече от 5%, повече от 15 е установена също в 5 страни, Гърция, Латвия, Полша, Швеция и Обединеното кралство, а в Финландия не са установени положителни случаи. Това е малко странно, тъй като в другото проучване при Полус дава, че в Финландия има наличие на варообезпокоение. Но зематоза е установена в 11-16 страни, тъй като една страна не е дала резултати. В 4 страни е повече от
Полша установено, вижте, 55,86% от изследвани семейства са положителни за розематоза, което е един проблем за тази страна. От вирусите е изследван хроничен вирусен паралич, той е установен в 5 от 17 проучвани страни и е по-малко от 5%, т.е. сравнително ниско разпространение. Това се увеличава между първата и третата визита, казахме между есента на 2012 и лятото на 2013. Имаме малко увеличение, което засяга страните Франция, Италия, Обединеното кралство. През 2014 предстои оценка на смъртността и връзката с някои фактори на околната среда, като например климатичните условия. Както ви казах, нито един фактор не действа самостоятелно, винаги е в тясна връзка с другите неблагоприятни фактори. Ето ги нашите данни за изследване на проби за розематоза по проекта от Националната програма за развитие на пчеларството. Виждате, проучихме 3 години, като първата година 86% от пчелините са засегнати и 43% от изследваните проби. Горе-долу от всеки пчелин сме вземали по 5 проби, като представителни за пчелина. През 2012 имаме леко намаление и на пчелините, засегнатите пчелини и на положителните проби. А през 2013 имаме леко увеличение на пчелините, обаче виждате, че имаме значително намаляване на положителните проби. Това може да се каже, че има значение, тъй като пчеларите вече се убедиха да изследват пчелите си за розематоза и започнаха да вземат мерки. Особено розема зеране, тя протича без симптоми, без клинични признаци. Наричат я още тихата смърт, защото семейството отслабва, пчелите излизат навън и умират, нямаме подмор на дъното на семейството, нямаме диария, както при розематис. И докато се усети пчеларя, вижда, че семейството може напълно да е изчезнало и кошера да бъде обезлюден, което пчеларите наричат синдром на празния кошер. През 2011 и 2013 от всички изследвани проби при диференцираното изследване се установи, че се касае само за розема зеране, както видяхте и в предишните изследвания от групата Колос. Какви фактори, аз ви споменах няколко пъти, влияят върху здравето на пчелните семейства? Това са пестицидите, земеделието, управлението на пчелина и това са нашите добри пчеларски практики, как ние отглеждаме нашите пчелни семейства, околната среда, развъждането селекцията, вие чухте една прекрасна лекция на тази тема, и болестите. Значи, аз ще се спра на болестите и то конкретно, само на една болест, но преди това искам да ви кажа, също да ви напомня какви са заплахите на пчелите от страна на заболяванията. Както виждате, тук съм ги дала в различни цветове, тъй като имат различна роля. Роля деструктор, той е най-опасният за сега причинител на заболяване по пчелите, тъй като той действа освен чрез своето пряко влияние върху пчелното семейство, но той често пъти е носител на вируса, както ви споменах, и може да предизвика смърт при пчелното семейство, ако не вземем мерки. Следващите американски пилец, европейски пилец, нозема видовете, нозема апоси, нозема царане и вирусите ги има в нашата страна. Трахея на акарапис луди, малък кошерен бръмбар ектинатомида, тропилелопс видовете, до сега е доказано, че тропилелопс клаве и тропилелопс мерцедес се предизвикват заболяване по медоносната пчела. Все още ги няма в Европа и няма и у нас, докато азиатския стърж, Веспа велотина нигридоракс,
го има в Европа, но не е дошъл, слава Богу, до сега у нас. Ние трябва да знаем да можем да се пазим от него. Какво представлява? Той представлява един стършък, подобен на нашия, малко по-древен, с тъмни гърдички, тъмно кафяво червен свят на гърдичките. Той е пренесен във Франция чрез такива красиви китайски вази, като на дъното на някои от вазите е имало оплодена женска, която е останала там или част от гнездото. След като се пренасят те във Франция, той започва да се размножава много успешно в тия климатични условия. Лети повече от 100 км разстояние, завзема нови територии и сега е обхванал също Испания, Португалия, част от Германия. Това са най-общи заболяванията, от които трябва да се пазим, като тук ви показвам снимки, от тях да може да ги различите. Виждате горе бактериалните болести, европейски, американски милец, върховито пило, това е остър вирусен паралич, това е мехурчен милец, това е вароа, ноземни спори и други неприятели, които също могат да пренасят заболявания, като восъчния млец. Кои обаче заболявания се смятат за най-важни по пчелите и са под надзор от Международното бюро по епизодите, което е Световната здравна организация на животните. Това са акароза. Виждате, акарапи слуди, няма я в България. Пак повтарям. Американски, европейски милец и бабатоза ги имаме в България. Но зематозата беше включена в този списък от 2005 година. Сега е извън списъка, но ние в България я поставяме под надзор, обявяваме я и контролираме майкоръзвъдните пчелни семейства, за да не се пренесе заболяването чрез пчелните майки. Малкият кошерен бръмбъл, кошерният рак все още няма в България, но казахме, че малкият кошерен бръмбъл е продиктал в Европа. Като особено опасни заболявания се смятат малкият кошерен бръмбъл и кошерния рак. Малкият кошерен бръмбъл, тъй като то представлява една непосредствена заплаха за нашето пчеларство, трябва да имаме много повече познание от това заболяване, от този вид, който е едновременно и паразит, и неприятен от пчелното семейство. Заболяването се обявява задължително в страните членки на Европейския съюз. Както ви казах, включени в списъка на Международното бюро по епизоди. Законодателството в Европейския съюз в момента забранява, с изключение на Нова Зеландия, вноса на пакети пчели или колонии пчелни семейства от трети страни. Позволено да се внасят пчелни майки от много ограничен брой държави извън Европейския съюз. Изпращането на пчели, бокуси, непреработени пчелни продукти, пчеларски инвентар и мед в пити, който е предназначен за човешка консумация от заразените райони, е забранено. Това значи, че от района на Италия ние не можем да внасяме тези неща. Разпоредбите относно вноса са основната защита срещу въвеждането на малкия кошерен бръмбъл. Затова е изключително важно всеки пчелар да спазва законодателството на Европейския съюз и да осигури редовно наблюдение на своите семейства. В нашата страна, както разбрахте от предишната лекция, в Закона за пчеларството е написано, че трябва да се отглежда само местната сива пчела. Абсолютна забрана имаме за внос на майки, пакети, пчели, роеви и с изключение за експериментални цели, което разбира се нарушава. Тук ви показвам разпространението на малкия кошерен бръмбъл. На картата е от 2007 година и отдясно може да видите коя година, къде е проникнал този малък кошерен бръмбъл.
2007 година виждате Щатите, Канада, Австралия. Тук в Щатите цвета е виолетов, което означава, че те са успели, има го в страната, но са успели да го ограничат само в дадени райони, т.е. не е разпространен в цялата страна. И виждате, през Щатите отишъл 96, Египет 2000, постепенно отива и в други държави, което на тази схема по-ясно ще видите как от южната част на континента на Африка, разбрахте пчелата Апис филипрескопилата, чрез едното пренасене тя засяга Австралия, Канада, Щатите, Мексико, Гавай и Италия най-накрая 2014. В Португалия 2004 година получават клетки с майки от Тексас. Веднага, според изискванията, законовите изисквания, такива клетки трябва да бъдат веднага в лаборатория да бъдат прегледани. При прегледа се констатира, че има яйца и лапи на малкия пашевен кръвър. Партидата се унищожава, а пчелните семейства, които са поставили клетките, също са били своевременно унищожени. И по този начин 2004 година се спира внасянето на малък пашевен кръвър в Европа, за разлика от 2014 в Италия, когато не е могъл да бъде спрян. Тук ви показвам Щатите, тъй като говорихме с Канада, колеги от Канада. Малкият кошерен бръмър не може да презимува при тежки зимни условия, при студени климатични условия. Обаче виждате, Канада е една страна, която зимите са студени, но тя всяка година там си има проявление на малък кошерен бръмър. Това се получава, защото в Щатите, основно в САЩ, пчелните семейства се използват за опрашване на бадеми и други култури, които са за големи масиви. Тръгват, както е показано тук с стрелките, тръгват от юг на север. Значи в тия щати, които са с жълто, означава, че там малкият кошерен бръмър го има. Там се развиват основно семействата и постепенно тръгват и опрашват с съвтенето на културите, достигат тук до границата на Канада. Преминават пчели към Канада, пренасят малкия кошерен бръмър и почти всяко лято в Канада си има проблеми с този паразит. Ето тук е показано също. Виждате, те стигат до тук, отиват в канадските щати, имат проблеми. През зимата закива, но следващата година отново пристигат с следващите мигриращи пчелни семейства. Тук е показано как отначало единични случаи, постепенно се увеличават. Виждате, последно през 2013 година, синьото означава, че е 2006, а всичките други 2009, последно в Квебек, през 2013 година има засягане на няколко пчелни семейства. Ето е Италия. Тук в тази област Калабрия има пристанище, което е много интензивно натоварено, където се пренасят много стоки, много оживена търговия. И решават италианците, че може да бъде проблем да се пренесе малкият кошерен бръмър, тъй като той се отнася не само с пчели, но и с цитрусови плодове, и с други пчеларски продукти, и с мед, предназначен за консумация на човека. И затова те поставят тук няколко нуклеушчета като кампании, за да видят дали има малък кошерен бръмър. Значи, на първия случай е констатиран на 5 септември 2014 година. Имаме едно огнище, като на 26 септември вече има тук две огнища нови, което значи, че виждате колко бързо той се разнася в тази област между останалите пчели. Веднага се прави една зона от 20 км,
тъй като малкият кошерен тръбър лети повече от 10 км разстояние, прави се една зона, която ще видим какво се извършва в нея 20 км и една 100 км зона, които се наблюдават непрекъснато и се преглеждат челните семейства да няма нови случаи, нови огнища. Ето това е 20 км зона, която тук е показана на увеличение. Виждате, тук имаме едни зелени и червени точки. Това показва, че в тази зона са направени изследвания и прегледи и там, където е зеленото, е негативен резултат, т.е. не са открили малък кошерен тръбър, а където е червено, тук са констатирали наличие, наличие на малкия кошерен тръбър. След това, на 1 декември, се констатира и тук е един случай на остров Сицилия и както виждате, веднага зоната се променя. Значи тя не е само тук на тази област, а веднага се прави така, че радиус 100 км да бъде обхваната и другия район. Или на 1 декември ние имаме засегнати 57 пчели в Калабрия и 1 пчелин в Сицилия, като в района на Калабрия е установена в пчелини, намиращи се преди всичко в Реджио де Калабрия. Малкият кошерен тръбър е установен и в Виго Валентина, което е съседен район на Калабрия. До сега ларви на малък кошерен тръбър са установени само в 4 пчелина от тези 58 случаи. Имайте предвид, че това е констатирано късно есента, след това пилото намалява, идва зимата, при което обаче, въпреки всичко, в 4 района са успели да се размножат бръмбърчета и да имат поколение, снесли се яйца и от тях са се издружили ларви. Малкият кошерен бръмбър може да се размножава в огромен брой заразени колонии, където ларвата се храни с пилото, меда и прашеца, т.е. всичко, което е в питата и разрушава питите. Вие успяхте да видите част от снимките, показани от доцент Петров. При определени условия малкият кошерен бръмбър разрушава питите, предизвиква ферментация и разваляне на меда, отделяйки екскрементите си с него. Те се използват там, в тях има ферментиращи вещества в екскрементите, веднага меда почва да кипи, да се ферментира и да мирише ефект. Ако нашествията на бръмбъра са много високи и неконтролирани, те в крайна сметка унищожават колониите или ги предизвикват да избягат и да напуснат кошера. Значи също може да имаме обезлюдяване. Кои са извършниците на инвазия? Откъде малкият кошерен тръбър може да дойде и да засегне пчелните семейства? Едното е почвата. Почвата, тъй като там се развива кавидата на малкия кошерен тръбър. Плодовете, предимно цитрусови, бръмбърчето обича сладките сокове и много често може да бъде принесен с цитрусови плодове. Дървета, ако района се отглежда цитрусови дръвчета, те също може да се намира бръмбърчето. И чрез пчелите, пчеларските материали и земните пчели, за съжаление. Значи това е един неконтролиран източник земните пчели. Човек не може да вземе мерки, да спре разпространението, ако земните пчели се заразят. Пренасенето от други страни става основно чрез носа на пакети, пчели майки, цитрусови плодове, банани, портокали, грейпфрут, като основно засяга слабите пчелни семейства, тъй като по-лесно може да проникне в тях. И сега ние, като имаме законодателство, което забранява вноса на майки, пакети, пчели, роеве, но внасяме много плодове в България, цитрусови, една от опасностите може да бъде да го внесем със следните проблеми. Какво представлява той? Имаме възрастното бръмбърче, виждате
от 5 до 7 мм дължина, или може да кажем, че това е около 1/3 от пчелата. Широчината е 2,5 до 3,5 мм. Когато се излюпва от кафявидата, той е тъмно кафяв или червеникав на цвят и след като достигне полова зрелост става черен, лъскав. Главата, гръдния кош и коремчето са ясно разделени и може да се види, че са отделните части на тялото. Не са сраснали. Основна характеристика е, че виждате крилцата, където се намират, не достигат до края на коремчето и не го покриват, а остава едно пространство, което коремчето се подава зад крилцата и много характерна форма имат ефектите на пчелите. Виждате, една дълговидно завършват с едно определено пробивание. Главният стадий е около 10 до 16 години. Виждате, ларвата много прилича на ларвата на восъчния молец. И ако я видим по пиката, може да я объркаме. Трябва обаче да отчитаме, че восъчния молец не се развива в семейството, както има вътре пчели. Евентуално при слабо семейство може да го видим на някои крайни пики, но в центъра на гнездото не може да имаме восъчен молец, при положение, че имаме пчели в гнездото. Каква е другата разлика? В тази ларва може да нарасне до 1 см дължина, има кремово бял цвят и има наличие на, вижте, 3 двойки кръчка. Нататък по коремчето няма лъжливи кръчка, докато ларвата на восъчния молец има такива. Едни топчица, които имитират кръчета. И много характерно е два шипа в крайното членче, които стърчат от задната част. Ето тук се вижда как е нападнато пчелно семейство от малкия кошен пръвър. Яйцата се снасят или някъде на загътано място, както виждате тук, една кафявида е разпечатана в пчелите и веднага са нахвърлили яйца на мънчетата в тази област. От яйцата се излиза ларви, виждате, които са блъснали по питата. Вижда се вече тази слуз, която се образува от ферментацията на меда. И като погледнем такава пита, тя е един вид червясала. Много неприятна гледа. Ето го бръмбърчето между пчелите, виждате големина 1/3. Тук след третиране на дъното на кожа, черни лъски бръмбърчета кожа. Клиничните признаци не винаги са много ясно видими и това зависи от какво количество бръмбърчета са влезли в пчелното семейство. Но общо взето може да видим тунелчета в пиките, които са направени от ларвите, унищожаването на пилото, тъй като ларвата яде пилото консумира. Може да видим промяна на цвета и ферментация на пчелния мед и тази неприятна миризма, като на загнил портокал, това се усеща. Клиничните признаци, казах, са видими при висока инвазия и пак караче пост-уязвими са слабите семейства. При по-слаба инвазия за диагностика се използват различни кампании от нагънат картон или пластмаса, които се слагат на дъното на кошера за около 3 дни. Бръмбърчетата се крият в тези тунелчета, когато извадим кампан и може да ги намерим там. При сравнение с такова бръмбърче, искам да ви кажа, че ако се осъдите, веднага трябва да изпратите в лабораторията. Изпращаме са различни видове бръмбъри, които до сега, слава Богу, не са били единозомида. Трябва да се изпратят бръмбърчета, ларви или яйца, веднага, за да се постави диагнозата. Но обърнете внимание, не могат да се изпращат живи бръмбъри, ларви или яйца по почта. Те трябва да бъдат умъртвени
като се потопят в спирт или се замръзят в 70% алкохол и се изпращат в такива малки банки. Диагностиката съответно се прави на базата на клиничните признаци, как да проверим нашите кошери. Казват, съставяме кампании, възрастните се крият тунелчетата, проверява се визуално кошера, се наблюдава за възрастни пръпъчета, ларви, видими медови следи от ларвите по дъното извън кошера. Тъй като ларвата стои около 14 дни в кошера, след което тя се плъзга, излиза от кошера, в почвата около кошера търси ронкава плъс, за да направи тунелче да детализира. И при това плъзгане тя минава през този ферментирал мед и могат да се видят по питите, по рамките, по дъното на кошера, а дори и на пръста, почвата пред кошера, такива едни медови следи, които показват на къде са се отправили ларвите. При съмнение, както казахме, веднага ветеринарен лекар или съответната диагностична лаборатория. Ето какво представляват кампаниите. Виждате тук, ако казвам, пластмасова лентичка, която се слага на дъното, не трябва да е по-дебело от 4 мм. Или пък такава мрежа, даже в дълбоко дъно, което ползва, може да служи за капани. Какъв е жизненият цикъл? Как се развива и размножава малкият кошерен бръмбър? Кошерният бръмбър прониква в кошера, отива, казахме, на затънени места, като групички снася определено количество яйца. От тях се излъпва ларва, която има два стадия. Първия стадий се нарича стадий или фаза на хранене и ларвата яде всичко, което е вътре в питата. Пилото, меда, прашеца. Разрушава восъчните пити и такава пита може да остане понякога само на деловете и работата. След 10 до 16 дни тази ларва тръгва да излиза от кошера и тогава се нарича скитаща ларва. Излиза от кошера, търси тунелчета в почвата и се превръща в какавида. Какавидният стадий трае до 3-4 седмици. От какавидата се излюбва един червеников кафял, млад, полово незрял бръмбър, който след като зрее полово и се оплоди, дава черен лъскав и отново повтаря този цикъл на развитие. Както ви казах, лети около 10 км, завладява нови територии, нови пчелини и заразява нови пчелни семейства. Тук е показано в естествен вид как става отложението на мъжки и женски. Снасят се яйца, ларвите се излюбват, ларвата скитащата излиза, прави какавида. От какавидата се излиза до възрастния. Така че ние имаме зрели ларви за какавидиране след около 15 до 60 дни. Имайте предвид, че при мен всичко зависи от полната температура. Какавидирането е в почвата, извън кошера, в дълбочина от 1 до 30 см. В рамките на 20 метра от кошера, в редки случаи са наблюдавани ларви, които са използвали и на 200 метра, за да намерят подходяща почва. За ларвите е необходима ронкава почва, която те да могат да проникнат и да се превърнат в какавида. Меки влажни почви, температура на над 10 градуса са нужни, за да приключи жизнения цикъл, макар че малкият кошерен бръмбър може да оцелее и при по-ниски температури за кратко време, за около 3 седмици. Това поставя веднага под въпрос неговата чувствителност към ниските температури, към студените зими, защото мнението на руски автори като Громов беше, че няма никога да дойде малкият кошерен бръмбър при нас, защото нашите зими са студени. Но виждате, че тази възможност съществува.
Възрастните бръмбърчета се появяват след 3-4 седмици, но могат да се появят по всяко време между 8 и 84 дни, пак в зависимост от температурата. Значи там, където е по-толкова, цикъл е по-кратък и ще имаме какво повече поколения бръмбърчета за един сезон, там, където е по-плавно, по-дълъг цикъл и ще имаме по-малко поколение. Възрастните летят, както ви казах, 10 км, може да оцелее бръмбъра 9 дни без храна и вода и 50 дни върху използвани пики и няколко месеца по плодовете, където се получава необходимата храна. По питите използваме, което си питите, за да се храни. Как трябва да се предпазваме да се борим с малкия косвен бръмбър? За да не се допусне неговото внасяне, е необходимо информация, обучение на пчеларите относно методите на диагностика и контрол, добрите пчеларски практики, отглеждане на силни семейства, пространствата между питите да са изпълнени пчели и входовете да са съобразени с тяхната сила, висока хигиена на пчелина, своевременно центрофугиране на меда, колабориране с представителите на санитарна защита, за да не бъде внесен с цитрусови плодове. На границата има санитарни инспектори, които проверяват тези партиди. Контакт и обмяна на опит с такива страни като САЩ и Канада, които са засегнати. Унищожаване на болните, кампании при отрицателните. Защото това, че сме намерили отрицателни, не означава, че малкият кошерен бръмбър не е дошъл. Пчеларите трябва да са регистрирани в страната си. Ето това е нашия проблем. Ние имаме много нерегистрирани пчелари. А когато пчелар е регистриран и ветеринарният контрол е по-сигурен, тъй като ветеринарният лекар в района знае статуса, здравния статус и състоянието на пчелните семейства. Ако местата на колонии в риск за заразяване с малък кошерен бръмбър не са известни, тогава шансовете за откриване на проникването му, постигането на неговото ликвидиране и дори управлението за по-дълъг срок за контрол, случаи на въвеждането му са дължни на голяма риск. Тоест, пчеларя не е регистриран, има там 5-6 кошера, не познава кой е това малък кошерен бръмбър, той се настанява при него, размножава се и може да бъде източник за заразяване на тези семейства. Докато почнем да водим борбата, вече е минало време, много заразени пчелини, тогава какво ще унищожаваме всички пчелини в страната, тогава ще преминем към варианта и да се преберим, че той е вече внесен у нас и да правим строг контрол, прегледи, кампании и унищожаване. Малкият кошерен бръмбър не може да бъде изкоренен след като веднъж се установил в дадена територия. Много е трудно това, казах ви за Канада. Макар че го няма там, той всяка година пристига с черните семейства от щата. Каква е профилактиката? Редовна проверка за малък кошерен бръмбър в пчелните семейства, да се работи в пчелините с висок риск най-накрая, да не се остават слабите колонии уязвими. Трябва веднага да вземем мерки да не допускаме наличие на слаби семейства. Защо? Защото, както казах, слабите семейства не могат да се защитават. Входът е широк, отворен, пчелите са малко между рамията и бръмбърчето спокойно може да се влезе през входа и да започне да се развива в пчелното семейство. Когато обаче семейството е силно, когато входът е съобразен с неговата сила, дори да влезе малкият кошерен бръмбър, той бива посрещан от охраната на кошера, биват ожилвани бръмбърчетата и веднага убити в клеви. Като клеви топчета са намирани, които са установявани до 8 бръмбърчета, убити и завити в клеви. Умрелите семейства трябва бързо да се унищожават. Тоест, колкото по-бързо от установяването на малкия кошерен бръмбър, толкова по-добре, за да допуснем размножаването му и по-нататъчно. С
Своевременно трябва да имаме, центрофугираме меда със собствен инвентар, за да не мисли с инвентара да си поднесем яйца, ларви или малки кошени кръпа. Значи, много пчелари имат опита да оставят запечатани книги от пролетта за есента, когато да осигурят запаси през зимния период. Когато има малък кошерен пръбър или опасно за неговото проникване, това не се препоръчва. Тъй като той отива в питите склада, разпечатва меда, изхожда се и меда почва да кипи, да тече по питите и да се разтича и ферментира. Ако малкото кошерно пръбърче попадне в склада, в стоковия мед, който е за ваша консумация или за предаване, за продаване също така, изходи ли се в такъв съд, целият мед трябва да се бракува. Миризмата е неприятна, меда ферментира и не може да се консумира по-нататък. Восъка трябва да се събира и обработва незабавно, за да няма опасност от попадане на яйца, понякога и на ларви в него. Да не се предвиждат семейства, пчелни семейства или колонии, оборудване между пчелините без инспекция, без преглед. Значи без да прегледате инвентара или ако решите пит, да взимате от един кошер на друг, всичко трябва много внимателно да бъде прегледано, да не се принесат яйца или ларви. Да се съобщава незабавно за всяко съмнение на малкия кошерен пръбър. Борба срещу вредителя при неговото внасяне. Там, където вече го има, мерките са малко по-други. Наред с тези мерки се включват и мерки за неговото унищожаване на развитие извън кошера, или това е пепевидния стадий и стадия на пръбърчето или на имахото. Третират се пчелните семейства с помафос или чекмайн плюс, третиране на почвата с инсектициди като Гард-Стар, използване на различни алтернативни средства за борба срещу малкия кошерен пръбър, като аз ви споменах отглеждане на силни семейства, входовете да са съобразени с силата на семействата, използване на органични киселини, както срещу ванодозата, мрачена оксалова, поставяне на различни кампании в и извън кошера. Вие ги видяхте кампаниите, какви са за кошера, а извън кошера могат да се вземат пластинки, пластмасови или ламаринини, намазват се с някакво сладко килотопно фигур. В него се слага отрова, инсектицид и отгоре се поставя една много финна мрежичка, която да не позволява да мине пчелата през тези тръпчици, а само малкия кошерен пръбър. Вие видяхте, това е една трета от пчелата. Той прониква, отива да поема от тия сладки течности, сладки сокове, които са на намазаната ламаринка, поема инсектицида и остава там. По този начин намалява популацията на възрастните пръбърчета. Там, където са какавидите, разромкваме пръста и насипваме Гард-Стар, но отново зариваме с пръст, за да няма пчелите досег с инсектицида. Търсят се също така естествени вредители срещу малки кошерен пръбър, като бактерии, гъбички, паразити, които да са патогенни за него и да са безопасни за пчелите. Ето тук показвам Гард-Стар, виждате, това е един инсектицид, растителната защита, който търси се в почвата, къде са какавидите, разробва се, налива се и се засипват с пръв, а това е чекмайн плюс, може би повечето от вас го познават. При вароносата той се поставя в междурамията да виси като лентичка. При малкия кошерен пръбър обаче той трябва да поставя както е входа на кошера, отвътре точно зад входа, така че пръбърчето да рече да влезе, да попадне веднага върху тази лента с активна субстанция помафос, която веднага убива малкия кошерен пръбър. Трябва непременно да го обявим това заболяване, тъй като видях, това е включен в листа за
болести, които са под надзор Международното бюро по епизодите. При съмнение се уведомява ветеринарния лекар. При доказване в лабораторията вече се прилагат стриктни мерки по отношение на ограничаване всяко движение, свързано с пчелните колонии вътре и отвън. Тоест в зоната, казахме, две зони се правят, в самата зона движението се ограничава напълно, а също така излизането от тази зона на пчелни семейства, майки и така нататък. Създава се тази 20 км карантинна предпазна зона, се нарича, която се извършва преброяването на всички пчели. Ето защо трябва да бъдат регистрирани пчеларите. Да се знае, в тази зона има колко си пчелара с толкова брой пчелни семейства. Ветеринарният лекар трябва да има тази информация, бързо да ги обходи и трябва да прегледа всяко пчелно семейство на пчелина в тази 20 км зона. Унищожаване на инвазираните пчели чрез изгаряне. Там, където констатираме нова пъшева тръба, семействата се изгарят. При отрицателен резултат доставяме кампании, не сме сигурни, че го няма. Проследяваме движението на търговци и миграция на пчели в и извън зоната, като най-вече се проследява движението на стоки от рискови зони, държави, в които малкият пъшеви тръба съществува. Например, Южна Африка, Щатите, Австралия. Не се разрешава внасянето на живи животни от такива зони. Създаване на втората зона карантинна, която е зона на надзор, 100 км от огнището, радиус от огнището. Преброяват се пчелините, посещават се случайно подбрани пчели, не всички. Преглед на пчелните семейства на базата 2% очаквано разпространение, т.е. ако имаме 100 пчелни семейства, трябва да прегледаме 20 пчелни семейства. Унищожаване на инвазирани пчелини чрез изгаряне, при отрицателен резултат поставяне на кампании, проследяване на движение за търговци и миграция на пчели в и извън зона. Имайте предвид, че разнасянето с ВОЗ, дори с произведени от пчелни продукти, други продукти за употреба от човека, също представлява опасност. Ето тук вижте каква грозна картина е унищожаването на болните пчелни семейства, запалването. А тук пръста, където са били пчелните семейства, където са били кошерите, се разробва и се пресява през сита, да се търсят такави. Това е един много трудоен процес, за да може да бъде унищожено всичко в дадената област, в дадения район, което, както казах, е трудно осъществимо, затова настанили се малки кошери, трудно може да бъде отстранен. Но ви напомням, че отглеждането на силни пчелни семейства, добрите пчеларски практики и правилната манипулация на пчеларите с пчелните семейства е много важен момент за профилактиката срещу малкия кошер. Благодаря ви за вниманието и искам да направя един апел да работим заедно. Специалисти по пчеларство, ветеринарни лекари, пчелари. Всички, които се занимават с пчеларство, трябва да бъдат задоволени срещу този опасен враг. Като тръгвайки заедно вече е начало, да вървим заедно на прогрес, а работим ли заедно, това е успех. Или ние можем да извлечем колко от самите пчели с това отношение. Имате думата за въпроси, нещо не ви е ясно, нещо да го изясните. Трябва да разберем колко голяма опасност е това, защото по принцип ние много подценяваме нещата. На мен ли точно ще се
случи, точно в България ми се дойде, но това никой не може да го предрече, какво ще се случи. Ние трябва да бъдем винаги нещрек. Както виждате, нещата прямо пчелите се променят много. Гледаме пчели не както едно време, получаваме продукция не както едно време, болестите са не както едно време. Това трябва да имаме познания, да вършим работата си както трябва и да бъдем нащрек за новите болести. Не знаем утре какво ще дойде. Аз съм на вашето разположение за такива въпроси по отношение на болести. Обаче аз мисля, че най-вече трябва да бъдат настрек альтернативни власти. И как ще се обясни факта, че примерно присъдение за американските вакцини, за каквото и да е заболяване, аз искам да регионален въпрос, аз съм от района Бургас, проби трябва да изпращам в Сливен. Това беше лесно, когато се близо. Сега явно Бургас стигна до служба и нова практика. Значи, вместо да бъдем на штрек и да засилваме нашите лаборатории, значи, альтернативни власти да бъдат на штрек, точно обратно се получава. Как ще говорим? Вижте, по отношение на къде да има лаборатория, това е държавна политика. Нито зависи от мен, нито зависи от вас. Така. Вие търсите най-близката лаборатория, която да ви е удобно. Или пък може да изпращате в София, лабораторията, централната лаборатория, няма никакъв проблем. Проблема при диагностиката дойде с това, че пчеларите започнаха да плащат за изследване на нозематоза и лаборатория. Безплатно остана само пилото за американски немец. Така че ако пчеларя е на штрек, ако той иска да му се направи диагноза, той ще намери начин да изправи пробата и да получи резултат. По отношение на това, че ветеринарните лекари наистина има някакси на заден план здравеопазването на пчелите, има такъв момент и това пак е държавна политика. Частно практикуващите лекари се отказаха, не са им достатъчно парите за прегледите. Сега официалните ветеринарни лекари ще поемат тази дейност, което за мен е също много неосъществимо. Те физически нямат възможността да направят прегледите и да контролират заболяванията в дадена област. Значи търсите най-близката лаборатория, трябва да се изпрати пробата по изискванията, трябва да има писмо от ветеринарния лекар и съпроводително, особено за американския пилец, тъй като той се изследва безплатно и пчеларя може да бъде обезщетен, ако е регистриран. Когато се касае за изследване на пчели за нозематоза, лаборатория, обикновено пчеларя, като загине пчелното семейство, тогава търси възможност да изследва, да види каква е причината, от какво е загинало пчелното семейство. Тогава се заплаща, вие може да си изпратите пробата заедно с парите. 18 лева е едно изследване за нозематоза. Пробата обаче много често не отговаря на изискванията. Тук искам да ви обърна внимание, че поне едно 50-60 пчели трябва да изпратите. Ако са загинали от най-пресно умрелите, от най-горния подморен, така от най-горния слой, ако са живи или току-що умрели, хубаво е да се замръзят, за да не настъпи допълнително отлагане и да ви се постави най-точната диагноза. Изпращат се
както ви казах, с сумата и след това вече се търси. Аз мисля, че тук в Пловдив има частна лаборатория, която прави изследвания. Има в Стара Загора, в районния институт, бившия, който сега е филиал на нашия институт. Там също правят изследвания. В Сливен мисля, че има лаборатория на изследвания. И в София може да кажа. Нямате проблеми. Да, и вашата нямате. Нещо по отношение на моротозата, да ви много. Сега последните събития в Царя, където загинаха много пчелни семейства, основната причина се оказва моротозата. Те наистина са биологично производство, но ние имаме регистрирани препарати за биологично производство, като вземете Екостоп, Апилайн Вар, Апигард, имаме бранчена киселина. И не може да кажем, че нямаме препарат. Особено в биологичното производство, тъй като там някои от лекарствените средства са с по-малка ефективност, имам предвид бранчената киселина и саловата, ако е приложена в период, когато има пило, но тогава трябва да имаме един непрекъснат контрол на атара. Пролетно третиране, през лятото използване на строителна рамка, правене на отворки и есента също така третиране. Искам да ви обърна внимание, че последните промени на климатичните условия, и сега също ще имаме много жертви след това заследяване, но какво се получава? Ние трябва да третираме на, кажем, 10 март, 10 август, извинете, трябва да поставим, сваляме магазините и поставяме някои от лентите за третиране. Стоят лентите там 21 или 35, независимост от това какъв е препарата, след което лентата вече не действа, дали ще извадим или няма да извадим, тя вече няма ефективност. Продължава отглеждането на пило, времето е добро и ние заземяваме пчелните семейства с значително количество отгар. Затова се препоръчва октомври месец, когато пилото окончателно спре, да се направи едно довършително третиране. Дали с оксалова киселина, дали с перцин, за да се ликвидира този атар, който е останал по възрастните пчели, да може пчелното семейство да зимува нормално. Оксаловата киселина се прилага по различни методи, различни схеми. Искам да ви кажа, че това е единственото лекарство, единствената субстанция, която аз препоръчвам без да е регистрирана. Защото в момента нямаме регистрация на препарат на базата на оксалова киселина. Но трябва да имате предвид, че тя се използва винаги в период, когато няма пилово високо. Трябва да се използва веднъж годишно. Има различни такива схеми, няколко пъти с по-ниска концентрация. Аз съм на мнение, че тя трябва да се използва веднъж годишно, защото тя действа и на хитина на пчелите. И тая пчела, която ще зимува, ако я третираме през есента, не трябва да я закачаме януари-февруари месец. Чакаме вече новото поколение, което ще третираме в следващия период. Вече от март се третира с някакъв продукт. Трябва да се редува процента на оксалова киселина е 3%. Това, че дадете повече пъти по-малък процент, не ви дава по-висок ефект. Нищо, че като третирате, всеки път пада известно количество атари. Доказано е, че трябва да се третира веднъж с концентрация не по-висока и не по-ниска от 3%. Вече през март месец може да третирате с лентите. Единствено перицина не се препоръчва за пролетно третиране, а с оглед да не попадне в пчелните продукти, да не попаднат остатъци от този продукт. Но той спокойно може да се използва през октомври месец, като след като сте поставили ленти, като довършително третиране. Много е важно да сложите наистина лентите на 10 август,
защото тогава намалява количеството на пилото. Всички атари, които са били в пилото до тогава и в пилото за търди, отиват в челното пило и започва пик на размножаването на атара. И тогава се получават две линии. Аз имам една графика, мога да ви покажа. Пика на намаляване на популацията на пилото отива надолу, кривата, а кривата за увеличаване на популацията на атара отива нагоре. И там, където се пресекат е тази критична точка, която трябва да се използва за третиране. Много пчелари слагат по-малко летата. Има и такива случаи, когато аз ще сложа една лета в стоп и една лета в почва. Нито дозата на едното лекарство, нито дозата на другото лекарство е съобразена. Виждате синята линейка, това е развитието на пилото, това е развитието на пилото, а това е развитието на атара. През синята атара е върху пчелите. Започва отглеждането на пилото пред нашите условия някъде през януари месец. И постепенно атарите от пчелите влизат в пилото. Докато развитието на пилото е по-бързо, по-екстензивно, виждате пика е април до юни. Юни месец имаме едно задържане, след което популацията намалява. Майката представата с нас е яйцата търди, които знаем, че търдите са именно привличащите атара. Тогава атарите се прехвърлят от търдевото пило на пчелното пило. Пилото като общо намалява, атарите се увеличават и имаме едно относително увеличение на обвързителността. И ние, ако не хванем този момент, виждате какво става, колко атари ще се намножат и колко малко пило остава. Така че тая пчела, която ще зимува, ще бъде обретена. Нашата задача е да запазим апостолската пчела, тъй като тя е много ценна. Нейното белдъчно масно тяло се запълва с запаса и може да презимува нормално. А една увредена пчела или ще напусне кошера пчелното семейство през октомври-ноември, или пък ще загине през януари. След като сме третирали тук, стоят препаратите. 35 дни най-много. 42 е за чекмайта, които са ленти. Зависи с какво ще третирате, разбира се. Но пилото продължава. Част от атарите са вътре в пилото. Размножителната способност на атарите е висока в този период. И ако ние не третираме тук с нещо, също така нашата ефективност на борбата срещу вълкотата ще бъде ниска, защото каквото и да сме сложили тук, вие не сме ликвидирали атарите на пълно. Преди, ако си спомняте, се говореше, че достатъчно е само едно есенно третиране, пролетта няма да третираме,
По-късно казахме, трябва и пролет. После казахме, трябва и през активния период, тук да правим строителни рамки и така нататък. Сега виждате, че се оказва, че е необходимо и двукратно есенно развитие. Доцент Петров ви каза за карите, че карите са различни видове, но в различни райони има различна патогенност на тези отродия, както казват кари. Ако ние не третираме правилно, с малка доза, ако използваме пролет ГС едно и също, един и същи препарат, ние може да създадем резистентност към дадения продукт и след това да нямаме ефективност. Затова се препоръчва пролет по време на третирането да бъде с препарат от една група, а есенното третиране да бъде препарат с друга група и довършителното, окончателно третиране да бъде от трета група, за да нямаме създаване на резистентност към агари. Ето кои са регистрирани. Имаме, тук е показано рязане на тъглото пило, строителна рамка трябва да се използва, третиране с върстоп, третиране с пирици, чекмайта. Тук е показано как може да се сложи прахчена киселина в турбички, но имаме регистриран препарат, който е формитон. Те са плаки, по-добре да използваме регистрирания продукт, който е гарантиран, че има точната концентрация, точното количество. Когато отворим пакета, те са 10 вътре плаки, трябва да използваме всичките. Да не затваряме отново, защото изпарението продължава. Поставяме над рамките към задния край, средата към задния край на кожера, отваряме входа, съобразяваме се температурата да бъде между 15 и 25 градуса. Ако можем да осигурим този диапазон на температурата в продължение на поне 3 часа, това е достатъчно да нямаме загуби и да имаме ефективност от мрачната цена. Значи, ако пролет по време ще третираме, навън е хладна температурата, ако е под 15 градуса, ще третираме вече преди обяд, когато температурата се дигне над 15 градуса. Ако използваме през лятото, изчакаме вечерта, температурата да падне под 25 градуса. И в следващите 3 часа, ако този диапазон е осигурен, това е достатъчно да нямаме вредно влияние. Падат ли много кари от еднократното третиране? След 3-4 дни повтаряме. До кога е лекцията, извинете? Моля? Още колко време? Защото ми казахте да говоря и аз затова оставих на въпроси повече. Ето тук е показано третиране с накапване с сексуална киселина в спиртолка. На долната снимка, това е от опита в Швейцария. Тук се използва лимон, който се поставя върху такива домакински гъбички. Значи тимол 15 грама на пчелно семейство се слага на водна баня в съд, той се втечнява и като течност вече може да бъде поставят тия гъбички, но имайте предвид температурата отново между 15 и 25 градуса. Също така ние имаме регистрирани препарати на базата на тимола, екостоп, апигар, апилайба, които са точно дозирани, лесно се използват, няма да има нужда да загряват и така нататък. И освен това за нашата страна европейското законодателство изисква ние да прилагаме само регистрирани продукти. Знам, че се внасят различни препарати от Сърбия, които и там не са регистрирани, но пчеларя си на своя отговорност ги използват, защото после има проблеми или той сам си е виновен. В случая, че има регистрирани продукти с доказана ефективност, разбират, че понякога е скъпо, че пчеларя иска да остане да бъде по-ефтин продукта, но ефтиното понякога може да доведе до загиване на пчелното семейство. Тук е показана екостопа.
Искам да ви обясна. Виждате в горната снимка как са сложени лентите, след това отпоръчава разлага или платното, или възглавницата, притиска лентите, няма изпарение, няма никакъв ефект. Почват пчелите да ги заброколесват, да оклейват лент и това да казва, бе, това е стоп, нищо не струва, този е стоп, нищо не струва, пчелите го заклейват и край, няма ефект. Долния край, долната снимка, виждате, оставена една 2 сантиметрова лентичка, която позволява да има разстояние между почките и между възглавницата. Тогава имаме нормално изпарение, възможност на активната субстанция да попадне в пчелното гнездо и да окаже своя ефект. Това е апигар, който може би някой от вас да ползва, вече е регистриран у нас. За съжаление малко скъп излиза, защото едната доза е за силно семейство 15 дни, след което трябва да се сложи втора такава паничка. Но за една отводка, една такава доза е достатъчна. И това е регистрирания апилайпар, той има 4 вида масла, тимол, масло от евкалипт, ментол и кантор, които оказват си енергично действие, взаимодействат си и повишават ефективността. Виждате, той се начупва на такива почки и ако семейството не е много силно или не е много образитено, могат да се сложат диагонално отдолу края върху рамките. Ако е по-образитено, могат да се използват и 4 такива парчета. И ето го, той е най-новия регистриран, MRQS. А това означава премахване на акара, ленти за бързо премахване на акара. Представлява етолични ленти, които са направени от мрачена киселина, върху нея има гел и отгоре са обвити с хартия, която е биоразградима. Поставят се заедно с хартията върху рамките. Ето какво има в лентата. Значи, в центъра на лентата това е мрачена киселина. След това има един гел, който за тази мрачна киселина и след това имаме тази биоразградима отливка. Изисква се, тъй като повечето киселини и етерични масла зависят от температурата. Вижте, първия ден, когато ние ще приложим лекарството, температурата да бъде между 10 и 29 градуса. През втория ден тя може малко да се повиши и през третия ден също може да се повиши. Но важното е, когато поставяме, тя да не бъде повече от 29 градуса. За да няма проблеми и стои 7 дни, стоят. През това време пчелите ги усвояват отливката и самите плочки оказват ефект. Не знам дали се вижда. Това са регистрираните в България продукти за борба срещу върховност. Аз мисля да приключвам. Ако имате още въпроси. То се казва MRQS. Значи, М значи майт. Майт е акар. А значи away. Майт away значи акара навън. И оттам тези първите букви на ЕМА, Might away, quick strips. Значи лентички за бързо премахване на акара. Много така неясно заглавие, но тежко запомните MRQS. То е регистрирано, защото е регистрирано в някои други европейски страни на базата на взаимно признаване. Към мрачната киселина. До сега не е доказано към мрачната киселина резистентност и към... Даже за тимола някои се съмняваха, че може би има резистентност, но не е доказана. Природните продукти, етерични масла и етерични киселини
За сега няма за тях президентност, затова те са и предпочитани. Единственият предпоставък е, че понякога ефективността е по... Една планка формитом, аз ви казах, слагате, наблюдавате какво пада надолу. Ако пада нормално агари, значи е достатъчно. Обаче, ако падат много агари, значи опаразитено семейство доста. И затова след 3-4 дни слагате втора, махате онази, слагате втора. Двукратно третиране през 3-4 дни. Ами, смята се, че разяждате генома. Да, защото оксалата киселина, тя не знаете. Слагахме я, искахме да направим като спрей, като дезодорантите. Оксалата киселина, че мора да по-лесно да направим. Разяде опаковките. Метала, който се направи. И за това се препоръчва да направим. Да, с накапването, а може с набръскване, с тези задържавци, които са. Чрез нагряване може също, но ние нямаме такива установки. Американците използват или така извити тръби, слагат вътре мрачената оксална киселина като прах. Те слагат и нагряват додолу с горелки, като единия край се вкарва в кошера. Той дим обгазява и оказва добър ефект. Някои пчелари в Полша, Чехия използват едни такива силно разпръскващи мъглуване да правят. Значи толкова фини капчици, че като мъгла. За много добро разпределение вътре в кошера. Ами запишете си Пенчо Сореков 15 адреса. И ще ви кажа моя личния GSM, защото не помня сега сложите служебен телефон. 0898 77 6725. Имате ли проблеми тази зима? Сега? Сега беше кафе. Да приключваме, колеги, защото има още лекции. Да благодарим на професор Горгова. Предлагам 10 минути почивка, пушачите да може да слушат това.